Какво става, хора? Аз съм Ваня DSBG и сега сме в TNT България. Тук се смени Dark Fighter. Кажи хай на YouTube. Хай YouTube. И сега ще скочим с него в дупката, с двама сечета. И да, преди това, го хакер, прави го се хакер. Прави го се килауър. Малко, че в дупката скочи един дъмасец, и аз го килнах. И взех едно лек и про 4 панталонки, ама умрях с панталонките, лека успя да го оставя. Сега ще взема и една голденка. И искам да трай. Хакер! Скачаме. Скочи. Ме убиха. Той е килър, има би и ми показва тим едновременно. Ихи! Добре снимане. Видяхте каква килаура. Това са огромни хакери. Хора, сега ще копим до Dark Fighter. Но забравих да направя на нещо. Почнем отдолу някой. Секунда. Аз ще скачам с Iron Set и дълно бутушки. Ще ми дадеш ли голдънки? На спаун ще дам. Ще нямам китове. То спомня на един от тима на Dark Fighter и е доста богат и сега му къдим айтемите. Доста айтеми имаше и Red Apple Key. О, просто 2 каска. Ще взема и този сет. Аз съм почти фул дъма. Няма ли да им кажеш на хората за това Sprank World? Няма ли да им кажеш да е? За кое? За това Sprank World. Да, ние от Sprank World се чипат. На геймът се включва и ме бия с Instant Damage и спирам поредицата там. И там са огромни педали. края на клипа ще се изтрия кандидатурата пред вас. Докато снимам. Моля що не се кандидатирайте за този сервер. Много е тук. Много е тук наистина. И там всеки ден го прави път. Първо си нов или стар, всеки ден го прави път. А пък в Eagle ако сте гледали веднъж в месец поне са прави път. Че и на повече време. В Evilcraft поне могат да играят. То Sprank World, Данил е плюс, че е хакер, плюс, че е читър, плюс, че не може да строи. Така, това е хубаво на Ники, дето му правим полшънки с Dark Fighter. Ники, ако гледаш този клип, и Dark Fighter е тим и той ще прави полшънки тук. Значи ще ставаш с 3 полшън мейкъра. Скачам с лек в дупката и с някакъв псет. Ха! Базикам съм. Аз да не съм луд. Чамп се направи юзър. Не, това му се е бъгнал профикса. Бъгнал му се е игра. Той може да се направи юзър.
Той Хе-хе, да си двама бамба. диаманти в дупката. Добре. Нарето ми се видя киларата. Така. Аз написах. Да. Аз му написах на Чамс. Аз писах А. така. Не, аз му писах на МСГ, рето Килаура, пита Иванен долу на С. Добре, двама ми пишат дай си канала. Ще им дам канала си. Така, ето го. Почваме пак до Колматос. Сейчас има Макс сет комови. Така хора, той приема кодове за други ранкове. Моля ви, донейтвайте му. И на мен ми донейтвайте с фулки. Да, И аз търся код за приемам всякакви хубави неща. търся код за Центурион. Давам фул сет. Две съм брейкинг. И лек. Няма смисъл пак да скачам в дупката с дъма сет, като тия килаури долу. Пак ще ме изкриват. С килаура лесно ще се играе. Цъка се едно бутонче, айде. Всичко с килаури. Къде има панталончи? Ни панталончи не мога намеря. Добре, те са чисто много гадно са разположени. Не, аз намерих панталонки. Ясно. Гледай то, че съм отворил аз. Аз ще се опитам да измам, че съм с фул брадва. Ще взема една обикновена дъманчантната брадва. Просто вече преторян. И тук има един дъмасет. Той приема всякакви кодове. Дори да са за фулки, за каквото и да са ги приема. Приемаме и двамата айтеми в CSGO и тук приемаме кодове. Каквото искате ни давайте. Да, давам и айтеми в CSGO за код за Центурион. Някак го изблъсках с брадвата. Ето на този килауърата се видя. Иво. Dark Fighter видяха. То слаб, бързо скача. Лайн си е този. Чакай първо да се пребера от дупката, де. След като се прибереш. Прибрах се. Някакъв дома с... меча му е консул. Така. Да, поднима да видя какво да кажем какво стана. Типа. Чакай само да си изключи. Да, хора. Нали, Dark Fighter се беше доверил на един от тима му. И нали, почвам, аз не знам. Това аз ако знаех нямаше да го дам. Почва го. И той оня почва да граби. И нали аз го кювам. Почва един Никича. Този почва. Човек, той Никича едно е хакер. Този Слац 007 е този, който... Никича едно е в сервера. Да, Никича почна да чупи честници, аз го кюнах и двамата кюнах.
честно казано, А впрочем, тоя Иво 234 е хакер. Да, е една брадва. Ето ти моята. Да, хора, И пише. да, ние яко е да Свършваме, си честим на самия филм, който доста бедоки заслуши. Към 57. Това 57 бедър в този малкия холм. Да, Как толкова? да. Хора лагва. Искаш да купуваме без. Аз може да дам един лек за 20 бедър. Искаш ли? Кой ти го предлага това? Не знам. Добре, портни му пак долу на фон. Дай. Чакай само. Добре, лагва хора, ще го направя да скочи. Кой са? Чакай само да оставя едни бутилки в пома да почнем. Така, така. Ще скочим още няколко пъти в дупката. Аз намерих друга брадва. Ще скоча този път с кожен сет, ледър. Нати брадвата. Камали почвам. Има хелтки, тук има една хелтка. Добре, отиваме. Пак ще скачаме, нали? Да, пак ще скоча. Чакай, къде си? Сега ще скачам, ще изчакам. Защото има тако. Аз изпих най-движемка. За нощно виждане, за коти. Не знам, просто имаше тук. Имаше... Чуе един подарък. Да, хора, страннета. Ще се върнем, тогава пак сме в сервера. Хора, пак съм тук. Падна монета. Само ще ни говорим за ръквайте. Лъмше. Така. Ами ще скачам. Тук ще да скачам. Звъниш. Аз съм в дупката. И аз идвам. Ето ме. Пати си. Айде. Ти следърка ли си? Ооо, хака. Хора, видяхте това е хак. Кой? Така, портнила пак диплома. Чакай, че аз съм в дупката. Не мога просто се измъкна и така. Окей. Така. Не, само това не. Не. Умря ли? Един грипър щеше да ме гръмне. И аз викам, не, само това не. И хора, там седа за екипа. Ай, порпай се. Ти справя ли имаш?
сега ще спирам. И надявам се клипът да ви е харесал. Това и сега е. Коментирайте, оценявайте, дайте палци нагоре, абонирайте се за мен. Долу в описанието му ще има линк към канала ми. Да, и